През третия месец от бременността ми, реалността ме посрещна. Освен, че имах главоболие, сутрешно гадене и сънливост, започнах да имам непоносимост към миризми и някои храни, любими, като месо, мед, масло, моркови и много други. Това определено се отрази на състоянието ми, тъй като за няколко дни трябваше да се превърна от хищник във вегетарианец, което, повярвайте ми, изобщо не е лесно. Психиката ми пострада, започнах да плача по-често, да съм по-депресирана, потисната. Отслабнах с близо 10 кг, тъй като понякога с дни не ядях, от непоносимост към миризмата, към вкуса на храната. Случваше се с дни до седмици да бъда на супа от картофи, само това, без подправки, без нищо. И съответно се притесних, че по някакъв начин това състояние може да навреди на плода ми. Записах се на консултация и преглед при лекаря ми. Той ме посрещна с успокояващи думи. Каза ми, че всяка бременност е различна, уникална и че мога да си хапвам на 2-3 часа по-малко, за да не натоварвам стомаха. Това е втората снимка на плода. Вече тук се вижда, че е по-голям. Това ме успокои, защото каза, че всичко е наред. До този момент корема ми беше леко заоблен, с което предполагах и се успокоявах, че състоянието ми е нормално, въпреки гладуването. Посъветва ми да съм по-спокойна, да се грижа за себе си, да се галезя, да не се къпя с гореща вода, да избягвам по-сурови храни, като яйца, сирена, суши, тъй като мога да навреда на себе си и съответно на бебето. Това, което ми каза, е, че мога да, освен да се глезя, понеже аз се глезя с спа основно, с масажи, е, че трябва да ходя на специални масажи за бременни, тъй като се натискат определени точки и да не стане беля. А също така да не плувам в басейни, да не влизам в много гореща вода, общо взето да се пазя. Това са моите спомени от третия месец.